здравейте! Представя ви Самуил Кънчев, втори клас. Шампион по математика. Как се чувстваш като запали светлините? Добре. Добре. Какво беше усещането? Ви. А иначе като математик как се чувстваш? Кажи ли? Лесни ли ти са задачите? Лесни са. Задачите лесни ли са? Много ли? Ти много ли тренираш? Много ли се упражняваш, за да достигнеш този успех? Да. А сега какво да очакваме? До година? До година... Нещо повече, нали? Други успехи. Добре, а ти в кое училище си? Начално училище Христо Ботев. А коя ти е госпожата? Госпожа Константинова. Какво трябва да кажеш сега в този момент? На кого трябва да благодариш за този миг? На госпожата ми. На госпожата, на друг? На мама, на тати? Да, и на тя. Защото винаги ми помагат. И какво ще пожелаеш за Коледа на всички твои приятели? Ми да имат и те успех. Благодаря ви много и още успехи вече на международно ниво. Лека вечер!